Здравейте! Казвам се Мария Джурлиева и съм собственик на фирма Steinli Trans МС ЕООД, която се занимава с транспорт, логистика и онлайн търговия. Израснала съм в семейство, което развива собствен бизнес и от малка имам интерес в областта на предприемачеството. Както много други хора, така и аз по време на COVID-19 изгубих работата си. Благодарение на това реших да стартирам собствен бизнес в областта на логистиката. Получих финансиране и от Агенция по заетостта, благодарение на което успях да постигна устойчивост на бизнеса. Поради COVID-19, както и в резултат на войната в Украйна, срещнахме различни трудности. Най-голямото предизвикателство пред нас беше непредвидимостта на пазара. Не само ние имахме подобни проблеми, нашите клиенти също имаха трудности. Те не можеха да планират добре своите доставки, своите поръчки, в резултат на което нашия оборот се сви. За да се справим с този проблем, решихме да започнем да се занимаваме с онлайн търговия, което да ни помогне да се справяме с кризите, да повишим оборотите си и да се развиваме в нова посока, която да допълва основната ни дейност. Съветът, който бих искала да дам на останалите жени предприемачи, е да бъдат уверени, да търсят нови възможности за развитие и да добавят нови продукти и услуги в портфолиото на бизнеса си. В бързо развиващия се свят, в който живеем, е от изключително значение да бъдем както гъвкави, така и дигитални. Бизнесите трябва да се развиват освен физически и онлайн. Затова трябва да имаме дигитални умения и компетенции. Също така е много важно да имаме социални умения, тъй като доброто отношение печели клиенти. И без него и най-добрият бизнес не би успял. Така че трябва да комбинираме всичко това, за да бъдем успешни.